Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пичи, аз съм Преслав Тритиванов. Добре дошли в едно Minecraft клипче, където ще играем една много яко изглеждаща карта. The Gauntlet. Това е една от моите любими типове карти, рандом генерирани дънджани. Обожавам рандом генерирани дънджани и това е едно от най-яките неща според мен в Minecraft. Картата е направена от, сега ще ви кажа от кого, от Epic Cow Cheese. Ще има линк долу в описанието, в което можете да видите подробната информация за тях. А сега нека си направим кефа и прочетем правилата. Добре дошли в Gauntlet Map, направена от Epic Cow Cheese. Това е адвенчър карта с поредица от 20 рандом генерирани стаи, които трябва да преминете, за да спечелите. Има 30 възможни стаи, така че може да играете многократно. Ще виждате нови неща всеки път. Стаите се генерират така. Сложете рендер дистанса на 32, докато картата се генерира. Мисля, че рендер дистанса ми винаги е на 32. Така. Натиснете бутона, за да започнете. Добре, Пресли, ще натиснем бутона, за да започнем. И ще видим дали ще успеем да победим картата. Картата е листната като трудна. Така, Viewing Window Barrier, Viewing Window Glass, Viewing Window Richman Mode. Невероятно, така. Това са стаите, те ще се генерират така. Сложи рендер дистанса по този начин да се генерират, иначе няма как да станат. Генерирай нов дънжън. Играй сегашния дънжън. Това са мапмейкерите, невероятно. Цъкнете за YouTube канала му. Можете да видите линка, макар че не си сложил лесен URL, което е тъпо. Не забравяйте да се оглеждате за честове, те ви дават хубави неща. Така, регенвайте ако сте на малко кръв. Между другото, картата е за Minecraft 1.8, аз ще играя на Minecraft 1.10.2. И сега започваме да генерираме дънжена. Гледайте как се генерира. Взима от тези стаи и го генерира на рандом. И различните стаи имат различни имена, 25%, 50%, 75% и може би... Това едва ли не звучи като Binding of Isaac, между другото. Това едва ли не звучи като Binding of Isaac и по този начин не може да си изпълваме дънжена. И така, Generation Complete. И сега можем да цъкнем Play Current Dungeon. Можем да играем на Easy, на Normal и на Hard. Първата си врътка ще направим на Normal. И... Nightmare Mode. Must be unlocked. Тоест, когато преиграваме картата, ще отключваме разни работи. Тук има гадинки. Така че трябва да се качим. Започваме с дървен меч и хлеб. Това е първата стая. Какво? Какво стои и се опитва да мисли, докато... What? Трябва да отговарям на скапани въпросчета ли? Command Block, Sun, Diamond Door, Cactus, Villager and... A Villager? What? Какъв е този... Глупав чиз? What? What? Това е малоумно. Чакайте, мислех, че ще се бия с чудовища. А не, че ще трябва да отговарям на бавно развиващи се въпроси. What the fuck you doing, mapmaker? Why you do this, motherfucker? Интересно. Mapmaker-а се опитва да ни чизи. Cheesy little mapmaker. You cheesy little mapmaker. Айде. Сега пак ли ще ми зададе тъп въпрос? Не. Сега имаме зомби. Което е силно зомби. Добре. Сега имаме скелет в кула. Интересно. Това ли са стаите? Това изглежда елементарно. Добре. Има ли някакъв съндък някъде тук? Защото картата ми каза да търся съндъци. Но аз не бях много старателен. Може някъде тук да има съндък, защото това са стълби. Не, няма съндък. Как трябва да се кача горе? Трябва да го стрейфна ли? Май се иска от мен да го стрейфна. Това не е паркур карта, приятелю. Вау! Това е много дразнещо. Първо ми задава глупав въпрос. След това трябва да стрейфам.
Това не изглежда легит, но има съндък. Храна и Instant Health Potion. Йей! Невероятно, наистина. Намерихме си съндък. Хелт. Poison, естествено, да. А тук трябва да се качим горе. Трябва да регенерейтнем. Вероятно има такива рандом поушени. И да, правят ни демичи такива работи. Което е малко мизерничко, ама... Това Poison ли ми даде? Даде ми Jump Boost. Само Jump Boost ли ще ми дава? Ми е интересно. Се пита в уравнението. Да, само Jump Boost. А? Какво се случва? Така. Команд блока ще те убие. Бъди много внимателен. Какво? Има бариери ли? Мисля, че тук трябва да... Разбрах какво трябва да се случи. Трябва да се направим стълбичка. И трябва да изберем едната от ръчките. Тоест, тази ръчка активира команд блока. Тази ръчка също активира команд блока. Тази ръчка не активира команд блока. Активира пистена, активира този команд блок. Но ако го заключим, това активира команд блока. Трябва да заключим това. Този е наобратно. Така, сега този е заключен. Което означава, че няма да предава сигнал. Тоест, ето така. О, Redstone Genius! Какво? И сега трябва да заключим този, за да активираме това. Хо-хо! Бати бога! Redstone, господ! Мъми! Are you my mummy? Имаш Fire Resistance, приятеля. Това не е страшно. Да имаш Fire Resistance. Има малка пирамидка. Но как трябва да минем стата е въпроса. Не можем да чупим TNT. Това мога ли да го скоча въобще? Дори с Jump Boost-а. Май не. Добре, защо... Защо насякъде интегрират гадни паркур пъзели? Oh, no fucking way. Тук има ли гадини? Май не. Аз не съм паркур плеер. Аз не мога да играя Minecraft паркур, фак. Ще изгоря като куче и ще умра. Ще изгоря като куче. Да. Да, жив съм, бе. Жив съм, пичо, и това е най-важното. Умрях. И не мога да преиграя дънжен. А, това е толкова фрустриращо, аз ви казвам. Това е толкова фрустриращо. Всеки път трябва да генерираме нов, само за да може да го играем. Това е булшит. Това е булшит, пичо. Айко, булшит. What? Де си, бе? Нищо не виждам. Още ли има? Как трябва да се кача сега? What? Още паркур ли? Оле-ле! Абе, то мап имах по-високи очаквания към него. Не очаквах да е само Little Faggot Shit. Очаквах да има Witch Boss. Трябваше да ям. Нещо, хилвай се. О, разхвърляхме насякъде вещичката. Тук имаше съндък точно така. А, пак са тези две неща. Mapmaker! What you doing, Mapmaker? Искам хубави работи. О, Мосин, ай, не даде бутилчица. А, пак тази стая!
It's a trick question, all the buttons will kill you, but how do you get through? Трябва да стрейфна? Това ли трябва да направя? Seriously? Oh my god! Долно, гейско. О, това е толкова... Кварц, лилаво, ялиуми. Oh my fucking god! Аз се влюбих. Това е новата ми любима палитра в Майнкрафт. Искам да отида там. За да взема съндъка. Има някакъв редстоун. Който не прави абсолютно нищо. Мога ли да скоча от тук? А, мога да. Яко. Яко! Я да видим съндъката. Infinity Luck. О, супер, аз имам стра. Ох, е, това е супер. Това е ломбо комбо. Това е любимата ми стая. Това е официално любимата ми стая. О, не! Рипскинс. Ааа! Позитивно мислене. Време е за позитивно мислене. Добре, това е нова стая. Няма нищо в нея, значи трябва да има съндък някъде. What? Ио! Ио! Глава! Тук съндък, не погледнах. Няма съндък, амин. Ама ти не стреляш. Ти си просто месо в зъбите на комбайна. И си тук, за да ми дадеш стрела, нали? О, някъде тук ще има съндък. Гарантирам. Без да сме виждали тази стая. Чувствам съндъка. Чувствам съндъка. Чувствам, че някъде тук ще има... съндък. Аре, бе! Дай ми някакъв бонус. Оу! Ясно, ясно. Това показва какво е. Това е Night Vision. В зависимост от света вълна показва. Това е Fire Resistance. Нали така? О, да. Бати якото. Мумия! Която също има Fire Resistance. Виж, мумия, и двамата имаме Fire Resistance. Уи, имаме Fire Resistance. О, това пак гадния стрейф. А, нищо. Аз съм вече господ на гадните стрейфове, капа. Давай! Давай, майдрус! Йес! Това е нещо като гаден лабиринт. Има съндък, виждам. Има стълба също така. Сигурен съм, че тази стълба ни трябва, за да стигнем до съндъка. Я подвеждаща. Добре, ето тук. Стигаме до съндъка. Златна ява. О, Fire Aspect 2, Flint and Steel. Yes, бе. Yes, бе. Е така. Hands down, yes, бе. И златна ябълка. Която няма да ни помогне срещу паркур Fire стаята, нали се сещате? Това също е много яка палитра. Трябва да почна да използвам повече Stained Glass в Minecraft. Stained Glass е най-якото нещо. Не мога да мина най-лесния лабиринт на света, ли? Браво на мен. Minecraft легенда. Българска Minecraft легенда. What the fuck? Окей. Мисля, че трябва да съм горе. И просто да мина по друг път. Има стълбичка някаква. О, да. What? Добре, не беше най-лесния. Guardian of the Deep. Line of sight. Това ще е труден. Защото ще ми прави много демидж. Не. Но тъчи. Но тъчи. Има два. Как трябва да надделея? Къде отида? Втория. Имаше втори. О, шит, ето го. Той ме желае. Желае ме. Ала! Добре. Давай. Не се предавай. Няма гардиана да те победи. Къде си, бе, гардиан? Не. Само няма да пържиш. Защото не съм имунизиран към пържене. Пържене не ми е любимото нещо. Така, какво има тук? Тук има съндък някъде, нали? Има твърде сложни стълби. Опа, ето го съндъка, да. За да го взема, трябва да направя така. Feather Falling 4 бутуши. О, пържола, любимото ми! Бутушът е добре дошъл. Бутушът е наистина добре дошъл. Това е много яко. Това е като...
Това е буквално като е така. Оу, шит, фаерворд. Фаерворда беше победен. Някъде съндъче. Тавър скелета. Това е просто уидър скелет, нали? А, не обикновен скелет е. Скупен от живота. Оу, шит. This is how I die. This is absolutely how I fucking die. Трябва да ги убия преди уидъра да ме убие. Shit. Трябва да се хилна бързо. Пържола. Пържола! Добре, пържолата ще ме спаси. Но какви са тези бутони? Oh my fucking god! Не! Не! Пробваме отново. Силни сме. Смели сме. Починяваме картата. Отново нова стая. Отново паркур карта. Добре, тази беше по-лесна. Prison Guard. Дайте си взема съндъка първо, който съм сигурен, че има. Няма ли съндъча? Не, защо ми давате скелети без лъкове? Така не мога ми... А, има съндъча, бе. О, добре. О, добре. О, но, да, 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 е, това иска. Любимото ми. Лък. Не е Infinity Лък. Но лък може да има втори съндък тук. Nope. Няма втори съндък. Момент. А, не са Pressure Plate-ове. Стори мисля, че са Pressure Plate-ове. Тук нямаше нищо. Това е просто празна стая. Тавър скелета е месозъбите на комбайна. Не ни даде нищо. Тук също няма съндъци. Това са уидерите. Не знам защо са обаче само два. Това може би зависи от дификълтито. Така, знаем да не цъкаме бутоните! Да не цъкаме бутоните! Знаехте, в смисъл, не знам защо цъкнах бутона. Не знам какво очаквах. Очаквах корабийка, но тя не дойде. Ау! А? И горе има съндък. Добре, видях го, видях го! Каска единия. Watermelon. Добре. Каската е хубава. Но този скок е труден. Фа-ха-ха. Хайде. Не! Майната му! Майната му! Просто майната му е така! Майната му, да, мисля, че трябва да съм на адвенчър. Айс демон. О, боже, това беше най-гадното нещо на света. Майната му на този скок, смисъл, майната му на този скок. На кофите да ходи. На кофите. Мръсен мапмейкър, бата, как мога да направиш този скок в карта, бе? Това дори не... О, не. Защо? Защо всеки изход от скапаните стадия паркур, бе, хора, бе? Мраза го! Официално мраза тоя мап! Искам тоя мап да страда. Абе, ти нормален ли? My fucking god! Защо? Защо го прави така? Защо го прави така? Защо? Отговорете ми, отговорете ми, защо? Циничен, малък, циничен, комплексиран мапмейкър. Малък, циничен, комплексиран гей. Малък, циничен, комплексиран смотлю. И не мога да скоча, защо пъде... А, защото е слаб. Защото е слаб. Пренася пропъртитата на леда. Добре, хайде сега. Хайде сега. Това е нереално. Това е нереално. Защо скапаните стаи са паркур? Защо трябва скапаните... Това беше лиснато като PvE карта. Не скапа на паркур карта! PvE карта. Не скапа на паркур карта. Никой не бих играл паркур мап.
О, благодаря ти, Боже! Добре, добре. Още паркур стай. Сигурен съм, че наближаваме края. Тук имаме вещица или нещо такова. What? Това е унази същата става с Infinity лъка. Само, че този път има скелет в нея. Окей, няма проблеми. А как се качвахме горе? Имаше някаква схема. Ето така. И така. Това поне е един скок, а не цял паркур, който буквално трябва да мина. Дай ми Infinity лъка. Дам ти обикновения лък, защото не го искам. Поне имам единия. Watermelon. Глобър. Това слайм ли е? Вау, малък слайм. Ама чакайте, ние и преди сме идвали в тази стая. Основният въпрос е, като идваме в тази стая, защо миналия път нямаше такова нещо? Но пържолите са топ е така. Топ фуд. Така че, ето вижте, е това трябва да е стаята. Смисъл, фейлвам скока, няма проблем. Абе, това защо ме изстрелва? Аз не скачам. Това просто ме изстрелва. Оп. Фейлвам скока и отиваме, добре. Това е нещо ново. А, не, бяхме тук, няма нищо. Празна стая. Така. Тук. Тук трябва да направим паркур по оградите ли? Няма проблеми. Това не е толкова трудно. Съндък. Неп. Тук е невидимия скелет. Умря. Добре. О, има още един. Добре. Прибихме и двата. О, имам пържола. Имам пържола! Яш ми пържолата. Така. Тази също не беше прекалено трудна миналия път. Мисля, че минах от раз. Добре. Witch boss. Който просто трябва да го накараме да се хилва. И не е толкова боси. И ще ни даде храна и splash potion of healing. Невероятно. Няма ли да ни даде шишенце най-накрая да го направим? Dark Archer. Тоест още месо в зъбите на комбайна. Ма чакайте, ние и миналия път я правихме тази стая. Да не би сега да сме на хард. Да сме на друго difficulty. Нямам идея. Но миналия път имаше само един скелет по средата. А сега е пълно с скелети. Обаче това няма никакво значение. Защото мога просто мина. Дори няма нужда да си... Опа! Да си чупа меча. Meanwhile, меч is broken. През гората гъста трябва да минем сега, очевидно. 100% има съндък някъде, така че много искам да го намеря. Гледам нагоре за съндъка. Това е място, на което гейските мапмейкърчета много обичат да слагат съндъчета. Оглеждам се за скрити стълби по ъглите. Извън ъглите, някакъв начин да се кача горе. Блокчета работи. Пак ли паднах? What? Трябва да стигна до една стълба там. И сега на къде? Браво на мене, бе! Имаме само лък. Сега, вече знам какво ни трябва. Така. О, това е instant damage. Не се замислих. Най-движен е по-добре от instant damage. Това е jump boost. Така. What? Дори не беше близо! О, пичови! Така ще приключим епизода. Кажете ми дали играта ви харесва, дали искате още едно епизодче. Да се опитаме да минем поне с капаната карта. По всичко личи, че е доста трудна. И че е вложено страшно много сили в нея, така че, пичуй, очаквам вашия фидбак. Ако ви харесва, кажете, ще направим още едно епизод, че не забравяйте, харесайте клипа, да се абонирате. Аз бях Пресофта Тритиванов и до скоро!